Добър ден на всички. Благодаря ви, че сте днес тук. Надявам се темата, която съм избрала тази година за вас, да бъде интересна. Постарах се да направя едно обобщение на това, което аз и моите колеги сме виждали през годините работа и по време на всички сватби, които сме организирали. Преди да започна, ще се представя за тези от вас, които не ме познават. Казвам се Биляна Цанева и съм собственик на сватбена агенция Алегрия и Wedding Expo Алегрия, главен организатор на днешното събитие. Занимавам се вече повече от 10 години с организиране на сватби, корпоративни, фирмени мероприятия в България и в чужбина. Така че мога да кажа, че почти целият ми съзнателен живот съм се занимавала единствено и само с събития. И се опитвам, естествено, постоянно да подобрявам своята работа, да уча нови неща и, естествено, да ги предавам на вас, бъдещите младоженци, защото за мен е важно тази информация да достигне до вас. Това, за което ще си говорим днес, са най-често допусканите грешки при организацията на една сватба, които много от вас дори не ги осъзнавате, което е нормално. Когато бях булка и аз, и на мене не ми бяха ясни много неща, и на мен нямаше кой какво да ми каже, получавах информацията от тук, от там, четях от интернет, и затова реших, когато създадох своята агенция, че цялата информация, която знам, ще я предавам на вас, за да може вие да не правите грешките, които аз и други младоженци вече сме направили. Първото нещо, което вече става така доста актуално през годините, е, че организацията за сватбата започва доста по-рано, отколкото преди години. Тоест, първата грешка, която бихте могли да допуснете, е да започнете с организацията твърде късно. По твърде късно визирам горе-долу, може би, 4-5 месеца преди датата, която сте избрали. Естествено, ще си намерите и ресторант, и хора, които да работят за вас, и всичко останало, но тогава няма да имате толкова голям избор. Тогава ще трябва да направите компромиси с доста неща, защото вече повечето колеги ще са заети, повечето локации ще са заети. Затова е хубаво, ако държите на конкретни хора, които сте видяли на сватбата на свой приятел. Ако сте видяли много красиво заведение, в което искате да бъде вашата сватба, харесали сте си фотограф, хубаво е да започнете поне 8-9 месеца по-рано, някои хора започват година, защото западните стандарти са горе-долу такива. Една година и половина, дори в някои държави, знаете, западните, особено в Америка, тъй като интересът е голям, доставчиците не са чак толкова много, колкото търсенето и е хубаво наистина да помислите да започнете със своята организация на време. Следващото, често срещано нещо, което наблюдавам аз, при много двойки е, че оставят избора на една дата да командва цялата организация на една сватба. Какво имам в предвид под това нещо? Дала съм пример с едни от най-култовите дати, колегите ще подкрепят моето мнение. Това, че е 18.08.2018 или 09.09.2019, няма да направи вашия ден по нищо по-специален, ако вашата сватба е на 07.06.2015 или която и да било друга дата. Тоест, ако не сте от хората, които вярвате в нумерологията, защото, да речем, лично аз вярвам в нумерологията и съм избрала дата за своята сватба, допитвайки се до нумеролог. Но това са едните групи хора, за които е важно. Но със сигурност, когато аз правех лично дори своя избор, избрах няколко дати, защото не исках просто една дата да трябва да се съобразявам с нея и да не мога, да речеме, да си намеря фотографи, оператори, и то се случи в последствие, докато аз избера своята точна дата, половината хора бяха заети. Така че, ако не сте от този тип хора, които вярвате в нумерологията, бих ви посъветвала да не обръщате толкова голямо внимание на самата дата. Също и нещо важно, което не съм го написала, е да не обръщате толкова внимание и на деня, в който ще бъде сватбата. Хората са казали по принцип, че събота е деня на мъртвеца и деня за сватби, специално за нас православните, е неделя. Хората правят точно обратното. Правят си сватбите масово в събота, защото смятат, че е по-лесно на другия ден да си починат и да релаксират. Но всъщност масово сватбите приключват до към 1-2 часа. Много веселите и много големите сватби приключват в 4-5 сутринта. Тоест, ако вие си направите сватбата в неделя, съвсем спокойно всеки, който желая да отиде на работа в понеделник, ще отиде без никакъв проблем.
Тоест, не дейте да се ръководите по това дали на гостите ще им бъде удобно на следващия ден да отидат на работа. Защото в крайна сметка на днешно време се правят сватби от понеделник до неделя. Ако вие обичате и държите своя приятел, ще отидете и във вторник, и в сряда, ще си вземете почивка и ще уважите неговия празник. Вярвайте ми, правили сме сватби през всички дни от седмицата. Никога не е имало по-малко хора, просто защото е ден от седмицата. Все пак това е ваш специален, ваш близък човек и сватбите се случват и в други дни, не само в събота. Това е което аз искам да кажа за така търсената от всички събота. Следващото нещо, което често се случва е, че много хора, много младоженци бъдещи се съобразяват масово с локациите и спрямо от тях нагласят графика и търсят хората, които ще работят за тях. За съжаление, в нашата страна, не само в София, ситуацията е така, една идея по-добре от другите големи градове, но местата са по-малко, отколкото търсенето. Тоест, много е трудно наистина и е логично нещото, с което да се съобразявате, да бъде локацията. Но това, което визирам тук конкретно е, че ако сте избрали в случая конкретни фотограф, оператор, диджей, водещ и хора, които всъщност ще направят вашия ден важен и съществен, бих ви посъветвала да се съобразите с тях и след това да напаснете деня, месеца и така нататък спрямо локацията. Защото няколко са само локациите, които са пълни вече за цялата 2020 година. Вие вече ги знаете със сигурност. Няма да ги споменавам, но всички останали ресторанти функционират, работят, правят сватби. Тоест, сватбите не се правят само на 5 локации, които сте проверили в интернет. И моя съвет ще бъде да не обръщате внимание, но да не бъде това точно приоритет номер едно. Защото, повярвайте ми, аз като човек, който се занимава с водене на сватби, знам как усещам всяка една емоция на гости, на младоженци и знам, че всъщност това, което остава накрая е спомена. А споменът не се създава от локацията. Да, красивата локация е нещо, за което всяка булка си мечтае, но не винаги може да получи. Така че, ако не можете да получите тази мечта на локация, помислете и за останалите други важни неща, от които всъщност зависи вашата сватба. Така, това е една много така деликатна тема. Аз ще се опитам да бъда доста дипломатична, но тук ще ви разкажа за това, че много често се случва външни хора, нали, тук визирам роднини, приятели и така нататък, да се опитват да налагат много своето мнение на бъдещите младоженци. Знам, че всеки родител иска да направи най-доброто за своето дете. Това е ясно. Никой родител не мисли лошо на своето дете. Но разликата между сватбите преди 30 години и сега е огромна. Тук вече говорим наистина за две различни, тотално различни поколения. Тоест, това, което мама иска за вас или приятелките или така нататък, не, в някои случаи не съвпада с това, което вие искате. Тоест, това, което искам да кажа е, че със сигурност аз толерирам това да се чуе мнението на всички, но със сигурност вие трябва да сте хората, които да кажете какво ще се случи на една сватба. Защото вие ще съпреживеете цялото това нещо. Била съм свидетел на доста властни родители, които са налагали мнението си по време на цялата сватба. Повярвайте ми, младоженците не усещат и 5% от емоцията, която трябва да усещат. Защото съответно всички ние, които работим за сватбата, се съобразяваме, нямаме избор, защото ние все пак сме наети на работа там. Но младоженците не могат да изживеят по никакъв начин своя празник, защото постоянно има хора, които им налагат нещо, искат нещо и така нататък. Знам, че това нещо няма как да бъде, нали, те няма как да бъдат изолирани тези хора. Това, което се опитвам да кажа, е да се опитате по някакъв начин да намерите своя път и да направите максимално организацията така, както вие искате. Защото, каквото и да си говорим, сватбите не са такива, каквито бяха преди години и за мен е редно, след като и особено, нали, не коментирам и масовия случай, в който вече младоженците плащат за сватбата, а не както преди години родителите плащат за сватбата, тогава е по-логично, когато родителите плащат за сватбата, да командват парада. Има поне логика. Но когато младоженците плащат сватбата, някой друг да им казва как да си направят сватбата, не смятам, че е редно и не смятам, че е коректно. Това нещо трябва да бъде разбрано и от всички странични хора, не само от младоженците. Затова дори лично моя практика, когато имам среща с младоженци, е
каня понякога и техните родители, разговарям и с тях, за да мога да им разкажа все пак каква е цялата идея на сватбата, как всички работим за това младоженците да са доволни и да може все пак и те да знаят какво се очаква от тях в този важен ден. Следващото нещо, което за мен също е изключително важно, е да се доверявате повече на професионалистите, които сте наели да работят за вас. Какво имам предвид тук? Ако фотографът ви даде някакви указания и ви каже, че 1 часа на обяд не е подходящо време за сватби, е хубаво да го послушате, защото той е човека зад обектива. Той знае кога е светлината е подходяща, кога не е подходяща. Той знае нещата, които вие няма как да знаете, бидейки непрофесионалисти. Друг пример е, да речем, ако вашия диджей ви казва, че конкретна музика от вашия плейлист, да речем, дали сте 40 балади, ясно е, че баладите не са подходящи за създаването на настроение, за настроение на нас сватба. Затова, ако той ви каже, че част от тези песни не са подходящи, хубаво е да го послушате, защото все пак той си изкарва прехраната с това нещо и знае по-добре от вас какви са емоциите и настроенията на гостите. Тоест, без значение кой точно от професионалистите сте избрали, важно е да чуете тяхното мнение, защото в крайна сметка ние сме хората, които правим това нещо ежедневно, видели сме хиляди варианти, знаеме всеки един сценарий как протича и ако вие сами се опитате да направите някакъв план за сватбения ден, без да имате представа или просто четейки в интернет, можете да приключите с, да речем, фотосесия в 1 часа, когато слънцето е толкова силно, че след това фотографа си играе един ден за да обработва изгорелите ви лица. Да, те снимат с хубава, скъпа, модерна техника, но светлината все пак е това, което има значение за тях. Нали? Тоест, слушвайте се в това, което ви казват професионалистите, с които сте решили да работите. Следващото нещо, което също за мен е много важно, да оптимизирате броя на гостите, т.е. една от често срещаните грешки е да каните прекалено много хора, част от които вие дори не познавате, на вашата сватба. Все пак, както вече казах 2-3 пъти, това е денят на младоженците, не на техните родители или роднини. Тоест, далечни роднини, трети, четвърти братовчеди, далечни близки приятели на вашите родители, баби, както едно време, когато са правили сватби за по 300-400 души, това време вече е отминало от много отдавна. Поканете на сватбата си само хора, които знаете, че ще се зарадват за вас, които ще споделят емоциите с вас, които ще плачат, ще се усмихват, ще се радват във всеки един момент и които няма да стоят просто пасивно на масата, нали, ядейки и пиейки, просто за ваше здраве. Нали, знаете, има едно казване от старите хора, 2 малуди и 200 гладни, това било сватбата, така са казали старите хора. Така че за мен е хубаво, че това време е отминало, защото днешните сватби, по мое мнение, са много по-красиви и много по-весели от това, което е било преди. Така че не забравяйте да помислите за броя на вашите гости. Друго нещо, което също наблюдавам, че се случва по някои от сватбите, не бих казала по много, е, че младоженците си в стремежа да направят много интересна програма, да има много изненади, много песни, много танци, изпълнители и така нататък, в един момент се озовават в една крайност, която, за съжаление, пренатоварва програмата и сватбата се превръща в музикално, танцово шоу-представление, а не в сватба. Една сватба, тук съм ви задала съвсем грубо часовете, но масово сватбите продължават между 6 и 8 часа. Ако вие поканите една изпълнителка, една група, танцова формация, някой друг и така нататък, нали, че не искам да споменавам имена, в един момент вие се озовавате в едни 2-3 часа, в които просто седите и гледате някаква програма. Купона след това започва много трудно. Много трудно стават гостите да танцуват, защото все пак те са там, за да се забавляват и да танцуват с вас. Така че, когато мислите за вашата програма, посъветвайте се с вашия диджей или водещ, без значение, който ще бъде човека, който ще води сватбата, за да може с него да съобразите правилните часове и всичко да бъде балансирано. Една програма от 30-40 минути, час е предостатъчно. Тоест всичко вече над това като времетраене може в един момент да се превърне в една малко тежка програма. Единствено тук изключвам групите и изпълнителите, защото все пак те пеят и хората стават и танцуват. Нали, ако имате такъв тип изненада, те също продължават масово по около 1 час, така че с тях можете да си позволите една идея по-дълга програма.
Друго нещо, на което, за съжаление, изключително често съм свидетел и колкото и да ми е тъжно, случват се тези неща, е да се налагат прекалено много ограничения на диджея и да се подготвят едни дълги плейлисти, в които младоженците са си избрали само музиката, която те харесват. Давам пример естествено с българската народна музика и с фолк музиката, защото това са, нали, така, двата стила, които или се слушат, или не се слушат. Знаете, че на всяка сватба има безброй много хора. Всички тези хора са там заради вас. И всеки един от тези хора заслужава да чуе поне 2-3 парчета от музиката, която слуша. Това, че вие не слушате хора, не означава, че цялата сватба не трябва да има хора. На вас по никакъв начин няма да ви афектира, ако чуете 2-3 хора. Вие дори няма да усетите, защото ще използвате времето да си поговорите със своите приятели. Да, да речем, фолк музиката е малко по, нали, краен вариант, ако наистина младоженците не харесват този стил музика. Това, което може да се направи, е след по-късните часове на вечерта, след 12, да се пуснат 4-5 парчета и хората, които харесват тази музика, да се насладят и те една идея повече на вашия празник. Тоест, моят съвет е да имате максимално различни стилове музика, защото на вашите сватби ще има хора от всякъде. Тоест, вашите музикални желания са си ваши и естествено, че всички ще се съобразят с тях. Но това да покажете уважението си към вашите гости е нещо, което, повярвайте ми, хората ще оценят след сватбата и ще ви благодарят. Така, тук това е доста спорна тема. Знам, че много хора биха скочили веднага да кажат, че няма никаква нужда от сватбени агенти. Преди години, преди да започна да се занимавам с това нещо, аз също не знаех какви са точно подробностите, но откакто започнах да се занимавам с това нещо и откакто започнах да проучвам какво всъщност се случва по света, установих, че има много причини за това сватбения агент да е най-добре платения човек в целия бранш. Почти навсякъде по света първото нещо, което хората ангажират, е сватбен агент. Повярвайте ми, в България това става модерно доста така в последните години. Тук ние сме така с една представа, че можем да направим всичко, че знаем всичко, че сме чули и така нататък, в което няма нищо лошо. Това, което обаче може да направи сватбения агент, и тук не говоря за това задължително да си купите организация от дадена сватбена агенция. Говоря, че тук има варианти да си вземете просто координатор в деня или някой, който частично да ви съдейства, защото естествено, ако ви искате да организирате сватбата си сами, това няма нищо лошо. Но, когато имате един човек, който да обере цялото това напрежение, който да ви спести лутането, който да ви спести търсенето в интернет и така нататък, повярвайте ми, след време ще усетите каква е разликата. Ако имате сватбен агент, по време на вашия сватбен ден, вие ще усетите абсолютно цялата позитивна атмосфера, която може да се усети. Защото доста често съм била свидетел на това, как булки, които се занимават с всичко, от сутринта са под напрежение, защото търсят къде е виното, къде са чашите, къде са пръстените, сега кой е в ресторанта, къде са подаръчетата, оле, сега кой ще нареди масите, оле, къде е колата, и неща, които просто са излишни. Когато имате сватбен агент, особено в деня на сватбата, вашия телефон може да стои цял ден изключен. Защото този човек ще обере целия стрес, на който обикновено младоженците са подложени. Естествено, това е лично мое мнение, всеки има право на своето, но ако направите малко по-подробно проучване, част от вас съм сигурна, че ще се съгласите с моето твърдение. Следващото нещо е една също много интересна тема. По време на сватбите, знаете, че няма как да няма малки гости. Тези гости обаче понякога биват игнорирани, биват забравяни и в един момент те се озовават на дансинга, тичайки, блъскайки менчета, пукайки балони, по време на ритуалите, водещи и диджея говорят, децата си им в краката, обръщат менчета и така нататък. Разказвам ви случки от живия живот, както обичам да казвам. Но всички тези малки сладки гости, които ние сме си поканили, дечицата, е хубаво да имат някакво забавление. Тоест, ако вие имате повече от 5-6 дечица на вашата сватба, помислете за тях и им наймете един аниматор. Аниматор, говоря, че за 1-2 часа
предостатъчно време, в което децата да се изморят, да си поиграят, родителите им да отдъхнат и все пак да се насладят на вашия празник. И също така и фотографите и операторите също са много доволни, водещите и диджеите, защото няма някой, който нали, постоянно да се пречка на дансинга, защото вярвайте ми, не е най-приятното нещо, когато работиш и си с микрофона и трябва да отговаряш на децата, които те питат нещо, ти си в ефир, всички те слушат и така. Нали, естествено, ние правим шеги и закачки с тези неща, но дори за самите деца е много хубаво да знаят, че някой е помислил за тях. Ако имате по-малко деца и по-малък бюджет, това, което може да направите е да сложите една маса в ресторанта, да закупите от някой магазин за детски пособия, книжки за оцветяване, моливи, малко играчки, да им направите вие един малък кът, в който те да се забавляват. Със сигурност това ще ви спести много главоболия за бъдеще, както и на техните родители. Друго нещо, което наблюдаваме, е, че понякога хората правят компромиси с качеството, което за мен не бива да се случва, особено в най-важния ден във вашия живот. Правила съм дори и аз такива грешки в миналото, стара се да не ги правя, защото установих, че качественото нещо, да, по-скъпо е, но накрая винаги си щастлив, когато получаваш качествена услуга, качествен продукт, качествен телефон, кола и така нататък. Тоест, когато избирате своите хора, място и всичко за вашата сватба, моля ви, не се водете само и единствено по цената на услугата. Има безброй много хора в бранша с по-подробен план, с по-подробно проучване. Можете да достигнете до правилните хора. Има неща, от които бихте могли да спестите, за да си позволите качествен екип, който да работи за вас. Защото след това, за съжаление, нещата са непоправими. Давам ви пример от този ден, без въобще да коментирам естествено никакви имена. Булка на Ема, фотограф и оператор, защото нямаше достатъчно бюджет, по-ниско бюджетни, имате ни уговорки, имате ни срокове, Булката чака вече четвърти месец, в който не може да си получи нито филм, нито снимки. Част от снимките, които има, въобще не приличат на това, което тя е видяла предварително в сайта и в момента тя търси помощ през други хора, иска съвет какво да направи, за да получи продукцията от своя сватбен ден. Нямаше как да й помогна, защото за съжаление в този момент си безсилен. Направил си грешката, чакаш. Това е единственото, което й казах, че може да направи. Чака, без да прави никакви естествено проблеми, защото аз й обясних, че все пак отнема време и тези хора създават продукт, т.е. те работят по него, няма да я оставят без снимки и видео, но можете да си представите стреса, през който преминава тя. 4 месеца чакайки при положение, че е трябвало да бъдат предадени след един. Тоест, има доста колеги, които ви казват от началото, отнема 4 месеца, за да получите продукцията. Тогава вие не се чувствате стресирани. Но когато са ви казали един месец, а след 4 месеца вие вече нямате нищо, тогава наистина се създават едни напрежения, които, за съжаление, няма как да тушираме и няма как да коригираме. Любимо мое нещо, една дума, която, за съжаление, в България хората не използват, а трябва да се научат да използват, защото благодаря е думата, която всеки трябва да получи, когато свърши своята работа. Тоест, под благодаря тук имам в предвид да кажете благодаря на всички хора, които са направили вашия ден съществен. Много често ние професионалистите си тръгваме от сватби, без дори да сме получили едно благодаря, което за нас е достатъчно. Никой не говори тук за едни хвалебствия, за едни, естествено има си хора, които половин час дават благодарности, но има и такива, които забравят тази елементарна дума, която за нас, които се трудим по 15 часа за вашите сватби, е достатъчно, за да сме щастливи и за да знаем, че сме свършили работата така, както трябва. Затова моля ви, помнете го това нещо и благодарете на всеки един човек, който е работил за вас, на родителите ви, приятелите ви, които са ви подкрепили през цялото време на организацията и не на последно място. Кажете благодаря на своите гости, защото тези хора са дошли от всякъде само и единствено заради вас. И това, което те заслужават, е най-малкото елементарно уважение и едно благодаря, с което да знаят и да се чувстват щастливи за това, че са били част от вашия ден. Това са важните неща, които аз успях да събера и да ви разкажа днес. Сега ще ви попитам дали имате някакви въпроси, може би ако се сетите за нещо, което да съм пропуснала,
на ваше разположение съм. Ако се притеснявате и не искате да говорите, моя щант е в дъното в зала Панорама, ако искате лично да ме питате, но давам ви думата, ако някой иска да ме пита нещо по-конкретно.